Така, писна ми с тези имена и Никола Стойкова, като има такова име, не означава, че другите не могат да притежават същото име. И са взели идеята от нея. Второ, нямам дневник и много мразя някакви, които имат дневник. Да се пишат вчера какво стана, днес какво стана, утре къде ще хода, някакви такива. На мия дневник въобще не знам какъв е. А, и И не си задавам въпросите сама, ако имаш това предвид, т.е. да ги копирам от някъде, да си ги задавам. Просто получавам отговори и такива отговарям. И не си разпространявам маска, за да ми задават въпроси. Просто питах няколко човека какво е мнението ми за моят Tumblr. То 5-6 човека. А, и да, това е, пък и ти си аноним или анонимна, не знам какъв си. И магнетикчето, за да видим колко си оригинален или оригинална, защото съдиш другите. Ами аз такива въпроси получавам първото. Второто, името не ми е взето от Никола Стойкова, самата си измислих смисъл. И въобще нямам днев. И да.